Здравейте с епизод 3 и Трамвай 3. През 1935 е открита, като е от Пиротска до улица Черковна. През 1949 е от захарна фабрика до подуяне. През 1989 е от захарна фабрика до младежки театър. През 1999 е от захарна фабрика до Орландовци. През 2000 е от захарна фабрика до съдебната палата. И през 2002 е от Орландовци до захарна фабрика. И последно през 2024 е от гара София Север до захарна фабрика. Сега да си го поговорим за трамваите. МАН Сименс ДТО 141-147, Т6М 730 София 70, Т6М 400 София 100, Т6М 700, Татра Т6А2Б и Татра Т6А2 SF99. И това е видеото. Айде, чао!